Колегите са тук. Добре, да започваме. Добре дошли на всички. Знаете, вчера беше регистрирана на листата на политическа партия ГЕРБ, коалиция с СРС за 29-ти многомандатен избирателен район Хасково. Искам първо да поздравя всички, които намериха место в тази листа. Тя е пълна. Искам да поздравя и всички, които бяха номинирани от партийните структури в съответните общини. Няма как всички да присъстват в тази листа. Тя, както казах, е пълна. Преди да продължа нататък, искам първо да разсея съмнения, които витаят в общественото пространство близо няколко месеца. Никога пред мен не е стоял въпроса дали да бъда водач на листата в Хасково или пък да бъда вътре в самата листа. Преди горе-долу година и половина Димитър Огледчан ни дадаха своя категоричен вод за това кой да ръководи община Димитровград. Така че аз като един принципен човек няма как да загърбя този категоричен вод. Така че отново казвам, никога на дневен ред пред мен не е стоял въпроса да участвам в листите под каквато и да е форма. Това, което искам да кажа е, че в самата листа на трето место е адвокат Гергана Кръстева. Номинациите минаха, 10 човека бяха номинирани от членовете и симпатизантите на политическа партия ГЕРБ в Димитровград, но моето мнение, както и на ръководството, категорично и единодушно беше на престижното избираемо трето место да предложим, така както и стана, Гергана Кръстева. Тук отварям скоба, искам да ви кажа, че Гергана Кръстева е гражданска квота, тя не е член на политическа партия ГЕРБ. Един доказан професионалист, човек, който в годините е доказал в сферата, в която работи, че може, знае как да процедира и как да работи. Човек, който вече втори мандат е начало на Общински съвет Димитровград и се справя по един блестящ, бих казал, начин. Човек, който ако бъде избран в следващото Народно събрание. За мен ще бъде трудно, защото ние общо взето с нея така успяхме да напаснем работата си Общинска администрация и Общински съвет, но съм сигурен, че тя ще бъде много-много полезна в Народното събрание. С нея сме си говорили на темата. Искам да ви кажа, че тя има готови поне 4 или 5 законодателни промени, които са от изключителна важност за местната власт. Категорично ние заставаме зад нея. Това е нашето предложение. С цялото ми уважение и респект и към другите номинирани и номинации, които бяха направени, но решението на ръководство беше да предложим тя да бъде на престижното избираемо место. Така че моя призив към всички членове, симпатизанти, всички активни граждани на община Димитровград е да гласуват при възможност преференциално, за да може наистина да Гергана Кръстева да бъде част от следващото Народно събрание. Госпожо Кръстева, ако трябва вие няколко думи. Благодаря, господин Димов. Номинацията ми за кандидат за народен представител в бъдещото Народно събрание за мен не беше изненада, защото в годините, в които вече 6-та година, работим заедно с господин Димов. Аз в качеството на председател на Общински съвет многократно пред нас са възниквали
изключително трудните въпроси, как да бъдат решени определени местни проблеми при условие, че липсва законодателна рамка за това. Аз в тези 6 години в местното самоуправление стигнах до следният извод, че понякога може кмета или общинските съветници да искат изключително много за съответната община или за съответен гражданин конкретно, но понякога законодателната ни рамка или е остаряла, или е непълна и не дава възможност тази идея или проект да бъде реализирана. Именно за това смятам, че присъствието на юристи и то работещи на терен в кавички, т.е. ежедневно занимаващи се с проблемите на хората, в Народното събрание е от изключително голямо значение. Защото именно ние, които ежедневно сме сред хората и съответно работим в местното самоуправление, знаем с какво можем да им помогнем като общинари, отново казано в кавички, и с какво не можем, и кое следва да намери своето законодателно решение. Смисъла на народното представителство е именно в това, народният представител да бъде генератор на идеи и тези идеи да намират своята законодателна рамка. Изключителен голям опит придобих не само като председател на Общински съвет, но и като член на Управителния съвет на Националната асоциация на председателите на Общински съвети, втори мандат, където управителния и контролния съвет сформираме визията си за местното самоуправление и правим законодателни предложения, като изключително съм щастлива, че лично аз участвах в 2 проекта, които намериха решение в изменение на закона за местното самоуправление и местна администрация. Тоест, законодателният процес, чисто на мен като юрист не ми е чужд, местното самоуправление ми е познато и смятам, че вече достигнах до онзи опит и онези житейски години, в които мога да бъда изключително полезна на своите съграждани и въобще на хората в България, чрез идеите, които имаме, свързани с местното самоуправление или чисто с решаването на обикновените житейски проблеми, защото знаете, че законът е насочен именно към конкретния човек и съответно към определени общности. Изключително съм благодарна за това, че аз като представител на гражданската квота не нося в себе си чисто партийната окраска, да го наречем. Защото политическа партия ГЕРБ в Димитровград доказа, че се ценят професионалистите, цени се личният труд, хъса, желанието за работа, което беше и потвърдено от нашия общински съвет. Първия път с пълно мнозинство избрана като председател на общинския съвет и този мандат с квалифицирано мнозинство, което за мен е голяма гордост и чест. На последно място искам да кажа, че да бъдеш народен представител не е самоцел. Това е престижно място, но ако там ти не можеш да изявиш себе си, ако нямаш идеи, ако искаш единствено и само заради престижа да бъдеш сред онези 240, няма смисъл. Моята цел не е такава. Искрено се надявам хората, които вярват, че България има по-добро бъдеще, че Димитровград и цялата област имат възможност да се развиват още повече и повече предвид географското си положение, предвид иновациите, предвид технологиите, да гласуват преференциално за мен, тъй като от друга страна преференцията, когато човек е сложи, означава лично доверие, а за мен личен ангажимент. Няма да се забравя никога, когато от 2015 година с господин Иво Димов за първи път имах възможността да правя избори с него. И тогава ние говорихме за обществения договор. Общественият договор в изборите има 2 страни. От една страна е кандидата, било то за кмет, общински съветник или народен представител. От друга страна е избирателя. Той се сключва, като предмета е доверието. Надявам се, ако бъде избрана и бъде даден съответния брой доверие за мен, да го оправдая. Благодаря ви. Благодаря. Ще има няколко думи. Като председател на предизборния щаб,
Добър ден на всички. Радвам се да ви видя, макар и в това време на пандемия, но мисля, че рано или късно това ще го преодолеем. Ето, че отново дойдоха поредните избори. Искам да ви кажа, като председател на предизборния щаб, че ние сме готови още от създаването на партията. До сега сме показали, че винаги се борим, че сме един отбор и така ще продължим. За тези избори ние бехме първите, които си подготвихме съответните комисии, СИК-овите, изградихме щаб от 10 човека и мисля, че това, което сме започнали, ще го довършим с положителен край. И твърдо вярвам и се надявам госпожа Гергана Кръстева наистина да бъде нашия представител в Народното събрание, защото тя го заслужава, цялата организация го заслужава. Виждайки хората, това, което се направи през мандатите на господин Иво Димов, трябва да си изкривят мисленето и да отрекат, защото то се вижда. И мисля, че това трябва да продължи. И затова сме се събрали и затова искаме честно, открито да водим тази борба, говоря в кавички честна, защото ние никога не сме използвали компромати, няма да използваме. Доказали сме се и мисля, че така ще бъде пак. Благодаря ви. Аз благодаря. Колеги, имате думата за въпроси, ако нещо пропускаме или ако нещо ви интересува. Изненадата в листата Стефан Димитров. Не мога да коментирам на национално ниво коалиционните споразумения. Не случайно започнах с това, че партийната структура и ГЕРБ Димитровград номинира един единствен кандидат, зад който ние застава. На национално ниво има предизборно споразумение. Квотата на СДС се определят от самата партия. Кой ще присъства от името на СДС, нас не ни интересува, нито можем да го коментира. Друг е въпросът, кой от кога е член на ССД и на СДС. Това са неща, които вие може да питате или пък да разисквате. Между другото, за мен не е толкова голяма изненада, но се радвам, че господин Димитров така рязко смени политическите си пристрастия и очевидно припозна партия ГЕРБ като негова партия. Припозна една партия, която доскоро критикуваш. И то в продължение на 10 години. Това, което мога да кажа е, че ние гледаме в една посока, но всеки тича в своя собствен коридор. Предполагам, че всички ще борите за преференции в случая. Абсолютно. Стефан Димитров предполагам. Аз не разбрах вчера от импровизирания брифинг дали ще има преференции господин Димитров или основното ще бъде зелената сделка и карбонизацията. Но аз казвам откровено, че ние ще работим за това Гергана Кръстева да получи необходимия брой номинации и мисля, че това е правилния вариант. ГЕРБ Димитровград, това е нормалната практика. Ние отново казвам, ние имаме номинация, имаме решение, заставаме твърдо за тази номинация. Това е нашето предложение. Мисля, че госпожа Кръстева е един достоен професионалист и човек, който има какво да покаже в следващото народно събрание. Оттам насетне коалиционните споразумения и самите хора, които присъстват, пак казвам, радвам се, че господин Димитров припозна партията, която скоро критикуваше, като негова. Участието в листите, всеки е добре дошъл, стига да помага. Това означава ли за очакване за топляне на отношенията и на местно ниво, местния общински съвет? Аз не съм критикувал господин Димитров. Не сте влизали достатъчно скоро? Да, когато съм предизвикан, е нормално да защитавам позицията и
мнението, което изповядвам. Не знам дали трябва, дали или ще има някакво затопляне. Този въпрос, е нормално да го зададете на господин Димитров. В сряда той се изказа много ласково за партия ГЕРБ, за премиера. В четвъртък гласува, въздържал се на бюджета, на гласуването за бюджета. Така че не го е право. Сесия нямаше лост при спора, като бяхме след него държава. Да, учудващо. Това не мога. Вие бяхте кандидат за народен представител и бяхте избрана и на предходните избори. Тогава обаче се отказахте от мандата си. Ще гарантирате ли сега на избирателите, че ако получите отново тяхното доверие, няма да внесете отказ от мандата? Няма да нарушите обществения договор, както да се изразите. Точно така. На миналите избори нямаше инициатива за преференциален вот. Съществуваше като законодателна уредба, но не се е работило за това. Вие знаете защо аз влезнах, аз бях четвърта. След като господин Дечев подаде оставката си, аз влезнах като следваща в листата. Не бях първоначално избрана. Сега се чувствам готова, заради опита, който имам, заради това, че вече в доста голяма степен, разбира се, няма научени хора за винаги и за всичко, познавам местните проблеми, знам къде в кавички куцат нещата от към законодателна рамка и това, което искам да кажа на избирателите, потенциалните хора, които ще гласуват за мен, е, че аз няма да наруша този договор и ще направя всичко възможно, за да мога не само да бъда народен представител, но да бъда работещ народен представител. Господин Димов, ако господин Пестел стане народен представител, имате ли вече фаворит за председател на общинския съвет? Рано е още да коментираме ситуацията в общинския съвет. Обмисляме, но нека първо да не слагаме коручката пред коре. Това да бъде предложено на коалиционния партньор? На групата, на тяхната група? Не. Не, ние имаме мнозинство в общинския съвет, така че това, кой ще бъде следващия председател, дай Боже да стигнем до там, ще го решат колегите от групата общински съветници. Тяхното предложение и тяхната дума ще тежи. Те избират първия сред рано, а не кмета на общината. Благодаря. Искаше нещо да допълниш? Не, аз да исках да кажа само това, да, което казахте, господин Димов, че вотът за избор на председател на общинския съвет е таен и волята за избор на първият сетравник, както казахте, именно на общинският съвет. Аз мисля, че това беше важно да се чуе, защото последните седмици, две-три имаше доста. И нормално, винаги, когато става въпрос за времената преди изборите, преди ситуирането на листите, винаги има неща, които витаят в общественото пространство. Отново категорично искам да заявя, ние заставаме твърдо зад Гергана Кръстева като най-добрата кандидатура и искрено се надяваме в следващото народно събрание да имаме роен представител от Димитровград от управляващото мнозинство. Други въпроси? Нещо? Добре. Благодаря.